ли? Да. Добре. 4. 3, извинявай. Обаче интересно. Гепали са някой бивка. Има ли? И според мене. Интересно, дали трябва да се откарват. Те явно са влезли, видяли са в едната стая, че няма нещо и ще са влизали другите. Абе. Чай, аз ще снимам малко, тук ще оставя тези документи. Аз ще го пусна видеоклип на Косово. Бе, той аз ти правя, да.